А сега вземете пози, дами и господа, защото е ред да посрещнем единственият визуален артист в историята на шоуто. Вижте още за представенето на Красимир Марчев на кастингите. Аз съм Красимир Марчев. На кастингите показах мултимериен перформанс, който го подготвихме с артисти от Бургас. Аз направих музиката, костюмите, хореографията. Журито реагира много добре, положително. Вау! Страхотен аудиовизуален спектакъл ни поднесохте. Много благодаря. Много ми хареса. Много. Браво. Благодаря. First Talent е страхотна сцена, където мога точно да покажа това, което мога. Именно за това участвам. Този път подготвям продължение на предното си шоу. За новия спектакъл отново аз подготвим костюмите, направих мултимедията, хореографията, режисурата и музиката на проекта. По-бавно го слея и малко го по-разтеглено. Няма да издавам точно какво ще се случи, но е малко по-мрачно от предния път. Някои от хората, с които работя, си ги харесах на един кастинг за Бургас търси млади таланти и ги поканих да участвам. Те са деца от музикалното училище в Бургас, много талантливи и ми помагат в целия процес на работа. Предното ми участие, аз бях в бекстейджа. Този път си поставих за цел да участвам, да се върна на сцената, тъй като дълги години съм танцувал спортни танци. Това е предизвикателство за мен, тъй като 16 години не се занимавам с танци. Исках да пробвам себе си в по-различна ситуация. Какво ме вдъхновява за моите перформанси? Любовта и красотата. Аз съм Красимир Марчев и с новия си спектакъл ще ви накарам да настръхнете. Вдъхновен от мрачните сюжети в българския фолклор, с авторска музика, постановка, хореография, костюми и мултимедия, това е Красимир Марчев.